Здравейте хора, аз съм БГ. Грешен канал, ако фак. Здравейте хора, аз съм Евдавил Оксиро, с мен е Иво БГ. И сега се чуете защо по дяволите съм в карбон. Да, Истината е, че тренирам да науча палманците, помня. Да, точно така. защото... защото това е най-дразнича игра в всичките ни в спитки. Да, И да, сега в това видео ще ще кажем защо аз по дяволите съм с Ферари, какви са тези коли, каквото и състезание, всичко. Сега моят най-добър приятел Иво БГ ще ви обясни каква е идеята на тези състезания. Еми, идеята на това състезание е, нали, както казах в моето си видео там, ако си би става шампион, принципно. Естествено, че това ще бъда аз. И просто някак си ще направим това, това от Токио Матрио, дето нали, ако биеме, Алекс да си направи колата стокова и да си вземе по-нормален и по-така сравнен с нашите коли, корвет, за да може така да се стане малко по-така, нали, честно. Сега и Сега неговия, нали, корвет, така може да се каже, че е почти същите коли са равнена, ма малко надвишава. така сега Малко ще ви става обясня на въпроса, защото сигурен съм, че са зачудили защо по дяволите съм с Ферари. Истината че Скайлайна в World не е толкова бърз. За моя огромна жалост. да. Дори моя колега тук и Иво БГ му е гадно, че Скайлайна ми няма да бъде на състезанието. Да. Но, едно голямо но. Ще има нещо свързано с него. А, защото по принцип Skyline е тройно по-бавен от BMW-то на Иво и корвета на Алекс. И доста са трудни за тези състезания. А, време. И само да ви покажа, защото... и да ви се извиня, аз завърших Most Wanted, защото по принцип нямам памет на компютъра, защото съм такъв Need for Speed фен, че имам почти всяка една Need for Speed. Да, той е много да съвсем. Даже повече от мене. Няма нищо, че Skyway не е за състезанието, уважаем зрители. Важното е. Важното е Но видео. победих Рейзър, взех каквото трябваше, върнах BMW-то на Иво и сега остава да завърша тази игра. В момента виждате. Остават му още 4 състезания. Само да кажа, ти го направих за един ден. Ето тя карбон е лесен, тя съм една за Пукни малко. го пак. Хубаво е. Но, гайс, всичко е ролплей, не се мразим. На първо място всички сме приятели. Да, всички сме приятели, обичаме се, уважаваме се. Всички трябва да се обичаме. Искам Не само това да обръщайте кажа. внимание на Иво Бики, защото е напит в момента. Да, изпих няколко бири преди малко. Да. Извинявам се. Но, А, ви още взето трябва да сме очаква, приятели. ви очаква много епично състезание. В момента Точно е в така. разработка, защото искаме най-доброто само за вас. И само за вас. И само за вас. Да. И лайквате, че аз застана шампиона. Прави та работа. И И за вас хора, аз бях FW Оксиро, с мен беше емблематичния Иво БГ. До скоро и до състезанието. Те се чуди пак там. Чао.